Здравейте, хора! Днеска ще играя евент на Six Seven. Евент. Не харесвам, когато ми е така. И целта ни ще е да намерим Six Seven, не да нагони Six Seven. Това е най-малкото, което искам да видя. Искам Six Seven. Тя. Нали не трябва да имам точните пари? Само тая балерина капучина. Дивиси колко секунди имам да донеса в базата ми. Аре, Бейби тралалеро тралала. Бейби. Бейби. Трябва да вземем Six Seven, хора. Искам да взема Six Seven много. Има ли някой за Six Seven? Ето е Женя. Ето е Женя. Може ли да се краде? Ще отида и ще открая на този Six Seven и сега. Искам да... Не можем да крадем. Хора, не можем. С Женя искаме да изкрадем. Хора, искам да си купя Six Seven. Хора, ако има Six Seven, ми кажете, виждате ли? Ай така ще обърна, ако види някой Six Seven. Нали, мамете, хора. Женя тук тази патка я пази тук като някаква охрана. Играя с Женя между другото. Приближих го много близо. Днес ще играм тази игра. Кой е това? Хора, вижте какво е това сладко човече. Ти мене кома гони. Приятеля ми го... Защо приятеля ми го удраха с бухалка, да попитам? Бейби пър патапим. Баба пър патапим. Вижте тая как е застанала като някаква тук. Да ма рита. Точно пред базата си ми застанала балерина капучина. Ние тук само нещо тук се пазим. Стига си маритала! Къш. Хора, искам да взема това много. Ся. Тралелеро, тралела, тутум сахур. И де да знам още кой са тук. Ще шизне това. Не ми го взимай. Приятеля ме удари с бухалка, буквално всички ме рътнаха тук. Не, това не е моят приятел. Или е той. Ето така ще го... Стига! Нормално. Лошо сте. Тия са много лошо тук. Искам да ги... Аре, минутите ще му изтекат и няма да е тук. Но я не ме удари с бухалката. Тая ме удари с бухалката. Знаеш, това си е моят брейнрот, хора. Това си е моят брейнрот. Знаете ли, хора, днес ще играм тази игра. Ще си купим тая камион, защото е най-хубавата на света. Аре, точно ти си ми дошъл тук. Айде. Хора, няма да се откажа, докато цялата ми база не се напълня. Знаете ли го това? Бейби фриго камел. Разбира се, трябва да напълня цялата база, докато свърши видеото. Кое ще ми бъде малко трудно. Но, карай хора. Six Seven искам. Ами хора, то се е видяло, че няма да имаме Six Seven. Но нищо. Бейби Мен трипи тропа. интересува Six Seven. Не съм влязла тук. Картината много беше на Six Seven и много ми харесваше. Айде, взихме си това. Бейби танг сахур. Тан сахур. Какво е това? Добре, да знам какво имам. Няма да взимам тан сахур. Тун сахур. Тан сахур съм. Но то буквално май никой не ме гониш. Бейби чимпанзини бананини. Къде ги взимат тези Six Seven? Ма къде? Знам, че не ме... Тия ако намеря Six Seven, нали някой ще ми го вземе? Но
много лесно, преди да си го открадна на научните земи. Аре, вижте какво му гони. Балерина капучина. Тази игра не ми харесва. Ама ако ме забелязваш в няколко. Забелязвай си други. Вижте какво си взех. Готово, вижте какво си взех. Някакъв мед. Душим. Да си мушим по земя. А няма. Baby madung Не dung. съм ота. Мислех, че имам още един просто. Иска тук да продам тралелеро тралелер. Продам, ще ми даде някакво ново. Хора, не му вярвам. Хора, ще взема бебето. Ще взема бебето на балерина капучина. Бебето на балерина капучина при балерина капучина, нормално. Хора, трябва да се напълним до края на видеото. Трето видеото още не е свърши. Много сладко! Много сладко! Бейби лилилилялялялята. Всяко ти ме удариш. Хора, това не е честно, то сега ще ми го вземат. Ма всяко това момче ми го вземе. Такива... Времето му изтече. Всяко тралеро трала. И тун-тун са хорни горитнат. Хора, как? Хора, тази игра е много нечестна. Как? Като ритнат времето ми им стича. Та сол нямам. Искам солта, хора. Стига! Хора, видеото свършва. Сега съм доволна, също правя. Тралеро, тралай, тум-тум са хора. Къде е балерина капучина? Там се пази дете, което вече го няма. Baby garamararam. Гарамаран. Какво означава гарамаран? Вижте, аз ги имам тука. 2. Хора, пишете ми. Вижте го. Хора! Вижте го. Мечтата ми се сбъдна. Всяко някой ми го вземе. Така ще се ядосам. Бързо, докато не му е изтекло времето на сексевана. Тук що са го пуснали? Хора, балерина капучина не ми дава, че е майката на сексеван. Сега това момче ще ми го вземе. Това не е честно. Има толкова... Хората игра... Всяко ти ме вземеш, ти ми го вземеш. Така ще съжаляваш. Хора, вижте къде вече го преместих сексеван. Точно му ще тече времето. Да се махнат. Да се махнат лошите. И ме видяха. Взех се сексеван, хора. Взех се сексеван, мислята ми е Baby готова. 6-7. Бебе сексеван. Поставят ми малко минути. Това ще си го взема, хора. Това ще си го... Опа! Балерина капучина и тумбани са хора. Тук тралеро тралала легна за спи. Ръкнете ме! Все пак си го взех. Baby literally Това lied. беше видеото. Обичам ви, хора. Вижте какво имам. Много. Сигурно сте се абонирали сега за канала. Абонирайте се, ако искате още такива видеа с различни игри. Много яко видео. Надявам се да ви е харесало. Опа. Аз още ли не съм го сложила? Ама аз 2 ли имам? Хора, какво е това? Чао на всички. Ще си поговорим още малко. Надявам се видеята, които съм чула там, да са ви харесали. И... Някой да кажа, обичам ви. Знаете, че ако искате да имаме лайв, трябва да сме поне 50 абоната. А ние сме още 12.
Благодаря за това, който се абонира за мен. Даже не зачем. Двамата. Те, които се абонират за мен, благодаря ви. И те, които са